ще А вземем сега за думата. примера в Горна Да. Оряховица. Благодаря ви. А, както ме представи вече господин Атанасов, директор съм на Средно училище Вичо Гранчаров в Горна Оряховица. Да опазваме здравето на нашите ученици, да създаваме добра физическа среда е основен приоритет за мен и за учителите. Разбира се, поставянето на сензорите не е случайно. То е следващ етап от нашата визия. Тъй като изградихме зелени пространства в двора, който допреди няколко години беше изцяло асфалт. Вече имаме туи, насаждения, имаме и градинка, в която децата обработват и засаждат най-различни растения. През лятото, всъщност в момента, в който се отвори ПУДОС, ние решихме, че трябва да продължим напред. Отначало идеята беше да се сложат сензори, които да измерват въздуха в атмосферата, вън в двора. Тъй като Горна Оряховица е с доста замърсен въздух, това е факт и не е тайна за никого. Но по време на коментарите, казвам така, вън, атмосферния въздух ние не можем да го променим. По-добре да тръгнем от вътре навън. Това, което е по-лесно за промяна, а това са класните стаи. Във всяко едно училище има протокол. В кой сезон, каква да е честотата за отваряне на прозорец. Обаче, може ли да се случва това? Ами във всяка стая няма как да се случи. Когато вляза, направиме, примерно, впечатление, казвам проветрете, но когато човек е вътре, трудно усеща промяната, която се случва, както и ние сега в момента не можем да засечем как се променя. И разработихме проекта ПУДОС, който беше одобрен. Монтирахме сензорите. Може би ви е любопитно какво се случи. Не ги ли повредиха? Как се случват нещата? Ами не ги повредиха. Пак казвам, може би защото това е поредната стъпка по отношение на опазване на собственото си здраве. Бяха много ентусиазирани децата, родителите също и благодарни. Имаше го и момента, в който, когато светне оранжевата светлина и вдига детето ръка и учителката очаква, че ще получи отговор на задачата по математика или по български. Госпожо, светне оранжевото, защото те са така до дъската и нали, в пряк контакт с тях. Ефектът е поразителен, наистина. И всъщност ни даде мотив да мислим в посока как да променим средата, как да помогнем така, че децата да бъдат в максимално добра среда, за да може те да се чувстват комфортно и стигаме и по-далеч да подобрят резултатите си, образователните си резултати. Много вярвам, че като монтираме устройствата, наистина ще го видим като факт. Много инициативи съпътстват монтирането на тези устройства. Имаме екокомитет в училище и той е от няколко години. Екокомитета се състои от ученици от всяка паралелка и учители. Те съответно правят дейности. Събират се, предлагат, реализират, отчитат какво са направили. И част от задачите им е всъщност да проследяват периодично какви са контролите, състезателен характер, коя стая е най-чиста, кой най-добре се грижи за собственото си здраве. И така се случват нещата при нас.